гледа човек какво стана. Ще рекламирам в Германия направо. Там ще изпратим. Плати да Германия нещо връз главния. Знам. Хиляди благодарности. Значи, ако имаш някакво питане към мен, питай. Ако не, това е положението. Значи, когато решиш, мога да дойдеш пуснеш фактурата. Искаш ли да опитаме да направим още подобрение? Ако можеш да увеличиш още малко, само че молбата ми е такава. Малко по-нататък във времето, защото ти валя душата, има един спешен котел, трябва да го направя. Ти валя душата. Хората не върви да такова равността. И ми мисли един котел да ме направиш от тези работи да знаят пазаш да говоря за тази даже за вкъщи не, ама... Ще направим просто... Аз не го виждам за вчера. Да не ми защото че... Така малко. Ще го мисля малко. Сега, някой да го къпна сега да го малко не даде разбирам. Какво направихме? Сега тук променихме филтър, ще отгледаме отворителната система. Филтър ще връзки и това, което наречем, ще го бъде събрани вътре, изгледаме грифо. Сега вече трябва да обхваща по-бързо бюдата, където излиза. Тоест, така че на температурата преди да се намаля и излиза по-рекно. Ето сега е изчистена. По-разкъл. по-здрав да кажа. По-здрав става По-здрав да се излечи. Когато я лъска да по-здрав. Не на кука. Просто има работи. Ето на фугълът ми преча. Сега ти учиш, може да пускай да спира. Няма да представя до ямса, но прещо има някакво питане, да се да бъде вече. И няма тръсане напред, да се